преди много-много години живял един голям богаташ. Една вечер при него отседнала девойка тръгнала на път към храма Исе, защото навън валял силен порой. Още при първия поглед синът на богаташа се влюбил в девойката и я попитал откъде е, но тя не му казала. На сутринта, когато станал, той отишъл в нейната стая и там видял единствено лист бяла хартия и голай конец. Девойката си била тръгнала. Мислил синът, мислил и накрая го измислил. Листът бяла хартия ще да е за град Белово, а иглата и конеца са нещо свързано с шивачеството. Следователно, фамилията на девойката е Абаджиева. Приготвил се момъкът и се отправил на път към Белово. Веднага, щом пристигнал, той намерил къщата й. Тя била богата и огромна. Понеже не можел да влезе там, решил да отседне в близко дюкянче, където се заговорил с майстора. Майсторът му обяснил, че тук така няма да се ожени за девойката, защото тя е по-знатна и начетена. И затова му предложил да вземе украшения като гребенчета и бижута и да се представи за търговец и да ги продава. Речено сторено, младежът се преоблякал като търговец и отишъл пред дома на шума да крещи. Чудни гребенчета продавам, евтино ги давам, но уви никой не му отговори от къщата. Върнал се при майстора и му разказал. И на майстора тогава му хрумнал. А защо не се пробваш да продаваш праскови? На тях никой не може да им устои. Речено сторено. На другия ден младежът се предрешил пак като търговец и този път излязъл с праскови и започнал да крещи пред къщата. Продавам праскови, евтино ги давам. След малко излязла дойката на богаташите и го поканила да влезе в къщи. И той почнал да изважда прасковите една по една и да ги нарича. Първата за безсънната нощ, втората за аромата, който усещах през стените, четвъртата, защото не мога да те забравя, петата, защото не знаех кога ще те срещна и шестата за живота ми изпълнен със сълзи. И така нарякал още три праскови. И накрая от една стая се чул смехът на девойката, която се била скрила и го била разпознала. Разбрала дойката каква е работата Грейси и им позволила да се срещнат. А за после се говори, че май се били оженили.